Ето го и старта на първия финал в третия кръг на Държавното първенство на Българска федерация по автомоделен спорт. Старта започна тежко, имаше няколко сблъсквания в началото между състезателите. Нещата се поизравниха. Имаме нужда от маршал там долу, един от моделите напусна очертанието на пистата и се качи върху един от шиканите. Надпреварата е силна в момента. Леко сбутване се получи между зеления и оранжевия модел, между втория и шестия. В момента Радост води. 4 minutes left. Антония излиза за бокс. Ремонтирайте, имате време. Ако можете, пробвайте се да го направите. Имате време, момичета. Ето виждаме тук интересна гонка в завоите. Между другото, първия вече изпреварва, да знаете. Григор Стоичков да го има на предвид.